ťažko je taká priznanie tuto po intelektuálnym. Bohužiaľ, vám nie je to nemá. Znáš tu gosti, či môžem sa pristediť na tom tvojom obrazu? Eto budú jedno na pediatrce. Doktor Redono. Zapoznajte sa Danielka. Tva je Daniela Pofanjela. To bude najdobrý kardiolog. I eto je sepruge. Tva je kardiolog, profesor Klamen Pazaratov. A tva je Dorena Georgi Kazantanov. Na Unije Drago. Педиатр. Ajde. Sede. Siga. Imam nešto da ti pridam. Pa je za tebi. Da, čak, držiš da ne padim samo. Postoji go tamo, aš posle šte go usloža. Postoji go, postoji go. Da, zapisam. Pa je za tebi. Pa je pa ptječe buket. To je to klasičko roze. Svaga na tato. Da, istinsko roze. Svaga, Ana Marija. Само моля за внимание. Чакай, моля. Многоуважаеми доцент Чадов. Да се ще махна за стоянева. За нас сте истинският професор, създател на молекулярната биология, достоен юбилей, уважаван от цялото медицинско общество. Специални поздравления от магистър-фармацевт Атанаска Дончева, която е послова в Норвегия, да защитава докторантура по твоята специалност. Внучката. Да, внучката. Всичко хубаво ти желая, щастливи бъдини. Благодаря. Всичко хубаво, Георги. Снимай. Да, снимам. Документирай. Хубаво и думи, майките да чува, да няма кодикува. А, всичко. Носи ли нещичко? Съвсем символично. Дано да сме живи на 100 годишнината си да дорим. И на пърна, до 71, на 73 и така нататък. Ай, Да, готова, ма той прави снимки. О, ядо. Най-младият татко, а? Петю и най-младият дядо пак. Петю и ангел, е? Петю и ангел, че най-младият дядо. А ти си най-младият татко. Асистент и пизди. Това вече ще си. Да. Ти си? 80 години. О, кръгла така. Еми, да има кръгли. Да има кръгли. Ме харесва не само двуцифра. Е. Иера байера, степ бай степ. Сега, е тека си. Ще намеря. Ще паша там. Паша там, трябва да стане на позицията. Ти бе това ръководство на медицинския университет. За нас е удоволствие и аз като посредник да връча името на ректора лично с най-добрите пожелания, почетна грамота и плакет за дългогодишния принос в на първо място научно-изследователската работа, а пък от учениците и за учението, което сме били посветени. Да. Формално на дипломата е изписано, но научно-изследователските приноси на университета for the scientific contributions of Dr. Чалдъков in the last more than 50 years. Покажи. For the American University of Варна. Така, благодаря те. Супер. Браво. Едната ми е вибъл диплома. Ето ме. Али и други има сега. Самата. Сам има. И вибъл диплома. Пето ми е първата и вибъл диплома. Браво. Благодаря на
ръководството на професор Стоянов и на професор Казимир Иванов. Дано новия ректор да бъде добър като него. Знам, че Антон ще бъде добър към мен, както беше и Красио. Сега ще изберем нов ректор на Билети. Очаквам, че той ще донесе с уважение към мен, защото все още мога да научи тези преподаватели на учета и момичета. Айде, амен. Здравей. Това е видео. Ето е бутилката, този път 80 years. Ети го видях. Честит, 80 години, честит юбилей. Жив и здрав, бъди ни. Още 100 години. Ти риба фащите вече, бе. Благодаря много. Данки шоен, дринки шоен, индийт. Миналият път, нали бях с моя опит, си го беше. Миналият път, ето ми дадох си бутилката и тъката беше с... И виноверите. Не. И виноверите са другите с... Мой образ, вашите образи или кой беше? Ви пак ме дадохте ми караманците. Снимка. Снимка от нас вътре в колата. Тука беше, тука, тука беше. И вечерта, като се... Едно ли казах, като се прибирам, че много бутилка. Тука връзка си. Много останах. И как да изтървах? И пъв, да чупи. И тука са на зъби. Пази я. Пази я. Защото етикета е готов. Като антика и пази бе. Пиш бутилката, оставяш и се ставят едно, ето, с зимето. Отиваш на 3 месеца, те ти пазват, няма да ти го раздете, пазват и от сърца. Голяма разлика, че там повинни. Станат повече от броя на любовниците му,
този човек вече започва да става наистина учен, обаче започва да прави даун, декрещендо на това, че е мъж. Сега на 80 години това се отнася с още по-голяма сила. Така че пожелавам на младите колеги. Да не бъкзат ли с Не. Да бързат и с публикациите, и с любовниците. Да. Да са на едно ниво. И като на 50 години, на високо ниво. На високо ниво. И не едно, две, три. Не е импакт фактор 10-20. Нагоре. По-малко импакт фактор. Това пожелава на младите и да запомнят, че младостта е колектор на спомени. Тогава ще могат да направят този баланс между публикации и между любовници. Да се живи и здрави и да се живи и здрави и любовниците, но първо ще гледат и семейството. Ето като Петя. Първо, а то не е. Да. Не съм го видял до сега да изневери. Не съм го видял, но от сега нататък може да се случи, обаче Антоанета е прима донна. Това е истинския мъж. Това е истинската публикация. По-малко статия. По-малко статия. По-малко? По-малко статия. Много статия, много любовници. Това е формата. На здраве. Айде, шановно на кардиоложка. Аз ще пак пожелавам и още. Спомните ви, свете моите очи. Петя, да се обичат, да се обичате моите очи. Вие сте прекрасен пример за семейство. Да се обичате. Да се обичате и да се дължите. Двете очета да направят баба и дядо. Да направят още рано. Айде, тека си. Айде, снима си. Так, иди към натам. Сърцата, да поддържат на хората сърцата. Да, движне. Айде, разбавяме. Ей, чакай бе, аз не съм и човек, чакай бе. Ей, айде. А помни Данила. Да. Айде, кама ден! Айде. На 90 годишна. Чутка гости да кажа. Сашо, степ бай, степ и ерба и ерба. Да. Не бързам. Не бързам. С Сашо на висна. Степ. Да. Степ. Ами, с добро, степ, да речуем добре. С един бор.